Обърнете се към камерата! Чакай! Последете ме! Ушивай ръка! Кой ушивай ръка? Кой мотори знака? Смърт или свобода? Райна Попюлиева, Опана Гюрище. Щете ме колете, щете ме песете, аз съм Райна Попюлиева. Аз уших байрака, аз моторих знака, смърт или свобода. Смърт или свобода. Дай знамето! Светлите очи черешови, с нощи ги видох нажалени. Светлите очи черешови, с нощи ги видох нажалени. С нощи ги видох нажалени, нажалени, разплакани. С нощи ги видох нажалени, нажалени, разплакани. Цветка на море убава, защо си толкова нажалена? Цветка на море убава, защо си толкова нажалена? Защо си толкова нажалена? Нажалена, разплакана. Защо си толкова нажалена? Нажалена, разплакана. Дали ти е майка умрела, или е болен като ти? Дали ти е майка умрела, или е болен като ти? И тебе посрещия, за друго ли беше беззака? И тебе посрещия.